Втора част! Втора част! Айде хора! Време е за втора част на реакция на Hell's Kitchen, хора! Мисля, че съм стигнал до 4 минути и 26 секунди от това клипче, мисля, че. Не съм много сигурен. Обаче, ако знаете миналия епизод какво се случи, направо вижте какво се случи. Как се панира риба? Сега планиране на риба. Не знам как се панира риба, но знам как се панираш ти. Да. Когато съм под напрежение, истината е, че мисълта ми тече толкова бързо, че чак дори Един път телешки стек, един път мешна скара и два пъти сьонга. Два пъти какво? Сьонга. Сьонга. Казва се сьомга. С Р малък О М Г. Сиомга. Саломон. Кой? Сьонга. Сьонга. Я буква по буква ми кажи. О, не. Сьонга. С, малко О. Ако не сте изгледали първа част от Hell's Kitchen, я изгледайте след като свърши втората част на Hell's Kitchen, приятели. Точно такива работи се случиха, хора. Втора част си е втора част, хора. Другата седмица очаквайте първи епизод и първи сезон на Киселяка, новата поредица. И така, приятели, аре, започваме. Може ли една глътка да си пина винце? Може ли една чашка за мене? Може, разбира се. Айде, започват се как да го кажа? Започват се пиянските изпълнения от Нора, както винаги. Мерси, всеки ден ви се оплача, всеки път аз готвя и скърших, че няма готвя. Как няма готвиш? Защо уморих се? Ти беше най-ефтина, между другото. Аз ги направих, само аз си дах, моето съм готова. Браво, благодарим Никой не прави да ги Беше най-ефтина, бе. А, да, тук където миналия епизод, то каза най-ефтино, ефтино, Тя седна и направо ми остави кухнята. Норче! Да, Не се припопра. Значи, може би до петата минута съм стигнал. Нищо, хора, карай. нищо, една глътка, да си дам на здраве с Една глътка иска, Нора. Ма кухнята ти Ей, бедства, сега, момиче. чакай една секунда. Да Да си бедства, бе. чакам. Добре. Не, чакайте. Спирайте работа, чакаме Нора. Не, една глътчица, само за на здраве да сме А все живи. пак си допиеш. Все пак ще си допия, бе. Няма проблеми. Айде на здраве. Айде на здраве. Айде на шеф, айде, елате да си пинеме малко. Днеска хубав ден, такъв. Червено или бяло? Да. Какво си искам, аз съм шеф Кой Ангел. искате Пия бяло? само шампанско. Не да, така, аз пия само шампанско. Не, ти се жабурка с някакви белени на Нямаме тука. шампанско. Моля. Не сте Моля. Кокошки Никола. отворили бутилки за Гледай сега как се прави. Айде. Гледай внимателно. Наско, отваряй ми шампанското. Айде, шампанско тайм. Айде, шампанско изпълнение. Нора. Да. Ела тука. Всъщност не знам дали по-звуча добре. Шампанско изпълнение. Де да знам. Ще видим тази работа. Ние с Бони ще пиеме шампанско. О, чудесно. Много ми хубаво. Я да си Браво. седнем тук. Много Ето хубаво. така е. С Бони хора. Кой не знае Бони хора? Великата чалгарийка. На 50 години вече става, мисля, че. Не съм много сигурен, да, на 50 трябва да е. Години налей. Добре, чудесно. Изглежда ми леко дъртичка, сега да не я обиждам. Карай. Изобщо не знам как се отваря шампанско. Цял живот на мен ми отварят шампанското. До сега не ми се е налагало аз да отварям. Честно да ви кажа, хора, и аз не знам как се отваря шампанско. Наистина. Що аз и никога не съм отварял шампанско. Ама не истинско, а детско. Детско шампанско съм пил кога? На 12-13 години, не си спомням вече. При 1-2 години. Отпих за първ път детско шампанско и не беше кой знае колко хубаво, хора. Пишете в коментарите, вие пили ли сте такова детско шампанско? Пишете.
Пила Не знам била как се шампанско отваря. редовно. Тя не е виждала шампанско. Да, Как се добре. отваря? Не към нас! Не към нас! Аби аз си го отваряйте сами, аз няма да отварям нищо. Не може да готви. Шампанско не може да отвори. Чувство за хумор няма. И тя не може да готви, ама поне става за сервитьорка. Ще му отварям аз шампански. Шампански. За първ път чувам такава дума. Извика шампанското за мен, направо отида да го отваря с... Ой, нямам думи. Защо режеш върху чинията, като имаш дъска пред теб? Какво? Ти нормална ли си, бе? Как ще режеш върху чиния, бе? Имаш си такава дървена такава дъска за рязане. О, аман вече. Аман вече от тапаци. Аман отново умници, бе! Да не си ми сърдита, не говориш. Мътнала си. Ай, вие що още говорите? Вие сте заед да пиете шампанско. Може да си пиете на воля. О, извикахте шампанско вече ми държиш и сметка, с който излизам да си пия шампанското, така ли? Дай го изпихте с друга. Това е нормално, не, а? А? Ти другата. Тя ми е фаворитката. И добре. Тогава Бойн да дойде да ви реже лука. Тя ми ряза лука. Ей, йо, what the fuck? Рич, Брук, Друси красота. Глупендър. Новите му слушалки, хора. Новите му слушалки. Скандално беше, пак ще изгледам тази готина част с слушалките. Чуваш ли сега? Не. Ти не чуваш въобще, че ти пусните ми. Грах. Ага. Глупендър. Глупендър. Хора, казах най-накрая дума глупендър. А не беше както преди това. Конвектомат. Добре, запомнил съм я тази дума. Защото в миналата част се мъчих да кажа тази проклета дума конвектомат. Конвектомат. Най-нака. И сега глупендър, хора. Глупендър с мента и грах. Глупендър с мента и грах. Добре. Глупендър с мента и грах. Браво! Чувам. Чуваш ти, ама колко чуваш, не знам. Това са твоите специални слушалки, с които ще чуваш. Действай! Айде, действай! Да, шеф. Готови ли сте? Да, шеф. Нора! Не са готови все още. Още не са включили печките, котлоните. Те сям заграват мозъците, бе, шефе. Да, шеф. Ела тук. Не, шегувам се. Ела тук. Не искам да започваме така с къвга. Не искам да си в лошо настроение. Аз съм страхотно настроение. Какво настроение? Много ти личи, че си в добро. Страшно много ти личи. В кавички. Обърнал си ми гръб, аз те поздравявам, не ми Влязахте говориш. от така. Казвам по тине и всички викат, да, шеф, ти не ми говориш. Какво да направя с теб, за да ме обикнеш пак? Какво? Късно е. Аз нищо лошо не съм ти направил. Просто избрах по-добрата чиния, ти не можеш да ми Не простиш. съм сигурна в това. При 2 на 2, О, да. Това беше много гадна част, да. всичко ще се реши от една единствена чиния. Имам предвид, че тази гадна част е била за Нора, не за мен. За Нора. Момичета, вие двете се борите за това кой Ти, за съжаление, загуби. Славена обаче спечели. Беше с по-хубава чиния, за разлика от теб. отбор да спечели. Но и коя от вас да вземе Тавекс, медалът на спасението? Нора! Пак Си накосам. Пак Много беше накосам да спечели. Не, наистина хора, много беше накосам. Аз си мислех, че тя ще спечели. Ама не спечели. Много накосам беше. На такъв мъничък косъм. Славена е по-добрата. Кой шеф искаш да ти оценява чиниите? Кажи. Тя, Славена, май е спечелила конкурс за Мис България. Не си спомням, май така беше. Нямам си на идея. Даже не знам за какво ви казвам тия работи. То вече
половината време мина. И ще трябва да приключа след малко клипа, макар и хора. който има субективно мнение. Субективно мнение няма ти помогне. Няма ти Добре. помогне. Да. Ще приемеш ти това извинение от мен. Добре, малко мириша на лук, обаче. Аз на чест съм спокойно. God damn, бро! God damn, бро! Това прозвуча също много... Със съжаление, кринч. Проверя. О, да! Фалшивия шеф се включва. Фалшивия шеф се включва. Как му беше името? Антуан Петров ли беше, хора? Антуан Петров май беше, хора, не си спомням. Май така беше. Ти кой си? Ти кой си? Не ти кой си, а? Ей, палячо, аз съм сигурен, аз това е шкилски чан. Аз съм силна. О, да. Искам да се държиш с мен с уважение. Какво уважение, бе? Ти, ей, палячо, Така, слушай ме така. внимателно. Ела тука, Не ме ела занимавай тука. с глупости. Ела тук, къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе? Еми да води кухнята фалшивия шеф. Отбор сребърни! Не сме сребърни плати. Платинени, бе. Сребърен си ти. Ако обичаш малко по-тихо, преговаряме поръчката. Обаче актьорското му изпълнение е брутално, хора, признавам си. Шеф, Аз тъкмо започнах да се Това оправям нищо, че гласа му е променен, ама пак е окей, пак ми харесва. за шеф Ангелов и Антуан Петров трябваше, май се казваш, хора, не си спомням. нов шеф ми се появи. Чакай, че аз се разконцентрирам, какво трябва да правя. искам всички да те чуят. Евгений, Да, шеф. слушай този самозванец, какво ще ти прочете? Самозванец, да. Ако някой не въведе ред, напускам. Сваляй курката! О, Изчезни от кухнята ми! айде, започва се. Това е Валериана. Айде. Видя ли го това палячо? Да, и го Палячо, познавам дори. да. Откъде? Здрасти, Тони. Какво му се Рони става? казваш Тони. Играли сме заедно. Къде си играли? Къде? сме играли Гаджета дори в един сериал. Прави сега. А, играли са в един сериал, е браво. Антуан Петров! Да, така си мислих и аз. Антуан Петров, добре. Запомнил съм му името, защото го следвам в Инстаграма. Добре, приятели, ми мисля до тук вече да приключа клипчето. Аре, хора, трета част очаквайте на 16 май, хора. Аре, на 16 май, хора. Дано тогава Бошко да е свободен, хора, и да направим четвъртата част заедно, хора, с Бошко. Дано тогава да е свободен. Това беше от мене, приятели. Лайк, сабскрайб, камбанка и хора. Ако стигнем 50 абоната, ще направим една огромна изненада. Даже Бошко беше казал в едно шорт клипче от нашия общ канал, че ако съберем 50 абонати, ще направим една много яка изненада. Така че давайте, хора, сега сме 30 абоната, хора. 30 абоната за колко? За 2-3 седмици ги събрахме, хора. Браво на вас, много ви благодариме, че ни подкрепяте и че сте най-готините фенове, така че и за останалите канали се абонирайте. И от мене, приятели, довиждане!